Здравейте хора, аз съм Ицо и това е първи епизод на Minecraft Survival. Сега да направим света. Ще се казва Survival. Така, пускаме и да видим къде ще ни спавне. Тази игра е абсолютно същата като Minecraft. Има всички работи, всичко. Спавна ни е дърво. Това защо не е лошо? Да съберем дърво. Така. Още малко. Готово. Сега цветен. Мисля да бера цветята. Не знам защо. Обичам цветен. Там имаше и една особа. Взехме. Крава. Така. Така. Сега. Crafting table. Готово. Сега. Мисля тук да ни е базата. Да, ще бъде тук. Си направим инструменти. Хоп. Защо му тика, бе? Нищо. И му тикаше и потрябва някой път. Малко да разкопаем. Май ще си направим чаркол, защото нямаме топчове. Да. И сега пръчки, кипка, меч и фурна, разбира се. Отивам за дърво. Приятели, хора, в коментарите ми пишете какви игри да играя, защото се колебая. Кажете ми какви игри, напишете. Която искате. Сега малко да се развием. Чакаме кола да се опече, за да направим томчове.
Имам добро предчувствие. Може да се развием доста добре. И тази поредица да стане по-дълга. Така. Много готов е. Поръчки. 4. 4 торча имаме. Хубаво. Врата. Не ни достига дърво. Ето дърво. Бутика в действие. Само това ли? Да, само това. Сега. Къде са вратите? Да. Един чест. Един чест. Ето. Имаме си чест. Първо да осветим и всичко. Не е лошо. Не ми изглежда добре. Така. Също не знам защо не пуснах музика. Но все някога ще разбера. Врата. Хоп. Стана като... Ябълки! Рящо, ела тука бе. Меч. Рящо. Рящо. Две павжори. Супер. What the fuck? Колко лава! Но има и колко. Вау, това е много лава. Като видях се изплаших. Вау. Овце! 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 Но тая ми да е две вълна. Ела тука. Още едно и трябва вълна. Поне важното е, че имаме храна. Ще оценем. Сега. Овци, айде да е една овца. Толкова много не искам. Тук на тая поляна ще спават много животни, защото на такива голями поляни има много животни да се спават. Ама сега не искат да се спават. И добре, хора. Чакайте да вървя. Това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, оставете един лайк, абонирайте се и бай-бай.